Настъпи последния топъл ден за тази година. Времето през ноември и декември ще бъде нормално за сезона, с повече дъжд и с няколко Коледа. Най-студено ще бъде през януари и февруари. Това сочат прогнозите на Метеорологичния център на военно-въздушните сили. Мисълта на Сун Цзъ, че само който познава себе си, противника, полето на битката и метеорично време постига пълна победа. Дъждът през ноември и декември ще бъде предизвикан от средиземноморските течения. Сняг се очаква и през ноември. Според народните вярвания, преходът от есента към зимата започва на Димитровден, но по стар стил на 8 ноември. Около 11-12, когато казахме, че ще започне, да имаме облачно време с слаби превалявания от сняг, но без съществено натрупване на снежна покривка. Следващия период е 14-15 ноември, когато по-сложно ще бъде времето в източна България. Но няма да стане както беше преди един месец, в октомври, когато наваля сняг. Времето сега се определя предимно от източно-сибирски антициклон, който ще донесе малко по-хладното за сезона време. Понижението на температурите през следващите няколко дни е рязко, с 8 до 10 градуса. Минималните температури ще паднат до минус 5 градуса. За декември ситуацията е почти същата, пак около и под нормата на температурата, около нормата на температурата и нормата на валежи, и вече в януари се очертават едни по-сериозни валежи. Нормално е да бъде най-студено в първите 2 седмици след Нова година. Наблюдава се постепенно застудяване през втория месец от годината. Затоплянето за пролета започва чак след Трифон Зарезан. Най-студеният месец, който качествено така до сега успяваме да видим, се очаква да бъде февруари. С значително по-ниска температура от нормата, която за страната е 0,7, говорим за около 0-1 градус. Значи средно за страната това е разлика от няколко десетия сериозно. На вниманието на всички, които обичат да има с няколко Коледа. Последната седмица на декември е много вероятно да имаме вече и по-сериозна снежна покривка. Тоест валежите, които очакваме от дъжд до към 20 декември, постепенно да преминават вече и в сняг и да започва натрупване на снежна покривка към края на годината. До година военно-въздушните сили отбелязват 100 годишната от създаването си, а военната метеорология – 90. Често смятат синоптиците за гадатели, които никога не познават точната прогноза. Полковник Райков казва, че ако е човешко да се греши, то метеоролозите са най-истинските хора. Но както се казва, какво ще бъде времето днес, винаги разбираме утре. Нашите прогнози са хороскопи с много повече числа в тях. Както разбрахме, температурите падат рязко след няколко дни, така че пригответе си топли дрехи, защото такива разходки сред природа ще бъдат възможни само тогава.